Ние сме топ пазар. Хем сме топ, хем сме пазар. Тук може да намерите най-новите оферти по Коледа. И ние знаем как другите искат да ви ударят. И ще променим това. Тук можете да намерите подаръци и за малки, и за големи. И то най-оригиналните. Гледайте. Нека започнем с подарък за мама. Това е може би и най-трудното решение, което ще вземете през живота си. Особено за момчетата. Чудите се, накрая избирате нещо, купувате го, давате го и тя пак недоволна. Как да изберем подарък за най-капризния човек на света? Ами ние ще ви помогнем. Можете да изберете нашия тиган групачка от 2000. Това е необикновен тиган и съм залага, че никой не е подарявал тиган на майка ви. Освен може би баща ви и нейната майка и сестра й, на сватбата й и на рождения ден и даже на именния ден. Но не в това е въпрос. Въпросът е, че тя ще има чисто нов тиган в колекцията, за да бие и тормози баща. А това на достъпната цена от 499 лева и 99 стотинки. Нека продължим с подарък за бащата. Всички смятат, че мъжете са по-силния пол, аз не мисля така, но все пак не отстъпва на жените на домакинската работа. Прекрасен подарък е този препарат чистачко и бонус към него магическа гъба. Могат да изчистят всякакви повърхности и се справят с всички опорити петна. Те са вашето спасение, особено когато жена ви се прибере, всичко е чисто и тогава тя няма да има нужда да използва готвачка 2000. Това по вашия джоб за 199 лева и 99 стотинки. Няма как да забравим и за приятелите ви. Или поне за дебелите ви приятели. Шоколадовите бомбони с лимит за отслабване са решението. Правилно чухте, ядете шоколад и слабеете. Тяхната специална формула ви кара след като хапнете едно маличко шоколадче да се чувствате като балон през целия ден. Да, и ще станете толкова тънки, като кутията. Аз съм в коледна промоция, така че вижте. Обади се сега и получаваш 60 бомбона на цената на 30, само за 59,90. Не чакай, отслабни. Слимис, твоята шоколадова тайна за отслабване. Последно, но не на последно място. Подарък за гаджето. Няма значение дали е момиче или момче. Ако си нямате като мен, може да си го самоподарите. Това е уникалното ранде, резачка 5000. Кой може да го устои? Реже на малки, средни и големи кръгчета. Ще се запитате, защо за гаджето? Ами защото е малко, удобно, практично. Знаете ли колко пъти ми е трябвало ранде в училище? Да, и човек не може да си помогне. Затова това ранде е само за 99 лева и 99 стотинки. Това завършва нашето коледно издание. Надявам се и да сме ви помогнали с избора. Довиждане и не забравяйте, че ние даваме перфектни съвети на перфектни цени. Чао!